Нямахме търпение да излезем на хубавия парк на стадиона и това не беше случайно. Мама и Леле Катя много искаха да ме запознаят с една от приятелките на Леми, кака Урса. Даже му простих, че ме напика отново. Прей, колко голяма тази Урса. Тя ще да е някаква манекенка сигурно, иначе защо ще е толкова висок? По принцип, мама е предпазлива към запознанства с големи кучета, но Урса е много добре обучена от Леле Ива и благодарение на нея Леми е преодолял страха си от големи породи. Честно да ви кажа, тя се оказа толкова добричка, че бързо ми мина оплахът. Даже с Леми започнаха да изпълняват едни команди, направо цяла програма. Брей, толкова голяма, ловчиска порода, а толкова послушна. По едно време аз се качих, ама нещо не ми се занимаваше да изпълнявам команди, затова слязох. По едно време с Леми започнахме да се качаме, ама тя много не реагира на нашите провокации. Но пък на мен ни стана весело. Толкова весело, че постоях. Раз, два, мама вика принц по-кротко, ама аз не слушам. Прекарах си толкова добре, че нямам търпение да си видим пак.